Чувала съм, че пасивните къщи в България са много повече. Защо казвате, че са само 3? Защото пасивна къща може да бъде всичко. Може да наречем всичко пасивна къща. Но ако говорим наистина за конкретни данни и за това колко са тези сгради, колко са истинските такива сгради, тогава важното е не какво казва изпълнителя, инвеститора или някой друг, а какво казва институцията, която сертифицира пасивните къщи. В нашия случай това е, или в случая за пасивни къщи, това е Passive House института в Дармштат, Германия, и той е лицензиращата институция, която позволява на различни вече локални институции да издават сертификати и да казват кое е пасивна къща. С други думи, аз мога да кажа, че има 1000 пасивни къщи, но това няма никаква тежест. Ако след години нещо се случи или някой има каквито и да е претенции към качеството на сградата, към параметрите, които трябва да бъдат изпълнявани, този сертификат е единственият документ, който е официален, който има някаква тежест. И бих дал още най-обикновения пример, когато си купуваме часовник, в случая Омега, аз искам да има някакъв документ, искам да знам към кого да се обърна, ако този часовник не работи както трябва, или за да мога, като седна на кафето и казвам какъв часовник имам, да мога и да го докажа. С сградите е абсолютно същото.